Можеш ли да погалиш това животно? Това е американски були. Повечето са кротки по природа, но все още се смятат за агресивна порода. Ако не познаваш кучето, не препоръчвам да го галиш. Можеш ли да погалиш това животно? Това е гигантска костенурка от Галапагос. Когато потриеш врата й, много й хареса, И го изпъва все по-дълго. Това е защото нервите във врата й са много чувствителни. Можеш ли да погалиш това животно? Това е червена панда. Можеш нежно да я галиш в зоопарка. И е лакомо. Излъжеш ли го, ще си платиш. Можеш ли да погалиш това животно? Това е ламантин. Изглежда като гигантски резервоар за пропан. Храни се с водорасли и е супер кротък. Да, можеш да го галиш. Можеш ли да погалиш това животно? Това е тюлен леопард, върховният хищник на Антарктида. Агресивен е, определено не го докосвай. Можеш ли да погалиш това животно? Това е известният в интернет вълк от Кекексили. Въпреки че е опитомен, заради дългото хранене от хора, все пак е вълк. Галенето не се препоръчва.